защото те казват това. Здравейте! Ние вече... Ние знаете, че тъпим повече села епизодите на този път на налог за диаманти. Да, тръгна да намерим диаманти. Я изпатите където видят. Да. Ето за много красиво да игра. Ние имаме на села. И по-половина синя. Да. Ето. Я мога да направя палка. Не знам как се не ми записка. Това си пътя. А дърво? Не знам. Ето за дърво ми дай. Исках като неща и това. Варе ли дай дърво? Дърво? Да. Нямам. Да, нямам. То доколе ли трябва да скачам? Трябваше хора да скачам и ще знам по майна кирка. Що? Не знам за кирки. Ами тя нали е за това. Не ми се чупи. Пръчка имаш ли? Не. За кого ще тяха? О, няма се прави запалка. Смотря. Кога ще направя? Аз направя. И аз. Аз ще се кача догоре. Аз имам много неща. Не, сега трябва да си използвам. О, чупих моите камъни. О, вънка тъмно, да спим. Идвам. Времето лети, когато правиш мини. А? Времето лети, когато правиш мини. И там много бързо. Аз забрахме да ви кажем, ние имаме най-новата Майнкрафт, която е на български. От много рекламите. Да, има много нови легла. И най-хубаво, че са честовете, защото ние като си направим нещо и като се опитате да ни вземете, не можете. Защото този чест е вграден с цвета на къща и много трудно се намира. Но ние още го нямаме, защото той се прави много трудно. Дори не знам какво ще става. Още не знам. Не знам какво. Ще изкопа малко честа. Малко честа. Не знам. Значи мога да направя. Не е много хубава, но пак става за... Не, хубава е. О, ево сложи среброто да си направя такова. Да си направя... Чакай да го репетираме върхата от цели. Сложи айрон, ако имаш. Ево. Той да спиш го, вече спиш, оставите ние как да книгите. Ти не летиш? Ти летиш. А? Ти летиш, майче. Хайде. И така. Уважаеми, след ще го репетираме вратата от цели. Ето сега ще видите какво има в честовете. Ето това е всичко. Айде, Валери. Имаме и в нас много неща, да ма. Айде, Валери. Чакай, че нещо не става да излезе. Тук купчета за портала. Знам, аз го направя. Аз ще го изкопам. То отгледай диаманта на кирка, бе. То диаманта не е. Хайде, иди в минута. Добре. Сега ще се пробваме да намерим диаманти. Ако намерим, ще е много хубаво и ще стане, ще си направим неща. Ама да намерим. Сега ще търсим. И продаваме, аз продавам. Ето тук има друга мина, ела ми освети, бързо. Не, изчакай, аз ще такова.
Аре, и продължаваме клипа. Сега ще... какво ще искаме да правим? Там горе, къде аз се качих, имаше... манче ми се привидя злато е... Опа, или емералд. Това е моето не. Аз не мога да бъде толкова дълго. Ето кога ще копам. Някъде. Ето тук нагоре, ела. Диамант? Не, Емералд? да, майче. Ето тук, ела. Ще ме свети. Чакай ме. Ето тук. Ми свети тук. При водата. Там къде ме написа, ела. Виждаш? Има много руда. Копай там при рудите. Там съм намирал такова при рудата. Копай при рудата. Руда? Да? Това ще продължава моето. Ево е. Вода. Да. Запушия. Аз Аз ще даде. Може да има там нещо. Ще запушиш ли? Ево да видим. добре. Запуши ли? Ево да видим. Ето аз се запуших. Аре ви да видим. Нещо. Интересно. Спя ли? Но тук надолу не. Къде е водата бе? Така се ходи видим. Ево. Много се събрах. Къде е? О, това ще е за мен, чуй. Това не ми трябва. Ти много събрах кошките. Аз ще го скопя. Това ще си скопа. Да, аре иду. Спря вече дори. Не, тук има още. Давай на ми нещо, бе. Ето кости. Колко още факли имаш? Кой му удари ти? Добре. Тук малко грабел да има. Не само грабел. О, тук е надолу. Има майче лава там. Да, ето лава. Има. Ето. Така си. Ти къде си? Тук е задръстено. Не е задръстено, бе. Не, това там оставя. А, да. Има други две. Ма ти къде си? Да ги правиш. Много ли? Но този път може да не става, може да не намерим диаманти. Ето, не се знае. Не може да успеш, защото ми свърши въпищата. И злато. Давай. Браво, бе. Чакай, я да ти... не. Слушала се по златото да намериш диаманти. Ти кой левел си? Аз
Да. О, това вземи златото, аз забравих, че се напълних. Отай, че взема. Да, изчакайте, аз имам малка чест. Ще го оставя тук. Не дей. Ще го оставя тук и ще сложа другите неща. Тук има Не, събра. ще науча, не трябва. Ма ти къде си, бе? Тук съм. Да. Не виждаш. Чакай малко. А къде се брат? Злато. Ето. Тук. Аз го взех. Аз ще се обера и Сложи в събрат. мен, ако искаш нещата ти за мен. Но всички са до него. За мен е телевизия и два са. Тук сега ще се сложа на него. Аз подържам за това. Чакай ме да моля. Да, бе. Много супер. Къде си? Къде си, бе? О, там остани се. О, злато. И злато. И там остани има още. Злато? Нахвърли да го изкопай. Чакай, че тук има баячка се. Изкопах. Къде, бе? Чакай, тук има лава. Ще го изкопа. Я чакай малко да видим. А това Ого, имаме 14 сребро. А злато да е. Супер. И клипа продължава. Хората знаят, с малко ще се маза на книгата, защото на мен ми стана много малко въглища. Но тук има такова. Не, въглищата е... Лапи се верига. Да, Даже го изкопна аз не го видях. Да ми даде експи. Ако намерим диаманти, няма да си правим никакви оръжия, а ще си направим това, къде може да се апгрейдваме нещата. Много гъсто. Не, но тогава трябва да си направим кирка. Да. Там е гъсто. О, тук. Ето. Тъп. Това го слушам, стои малко. Ама ние не бехме от тук малко. Не бехме от тук. Там няма светено. Капи водата, ако можеш. Мога. Тук. Ево, може да има тук нещо. Сапри водата. Спрях я. Не си- Ето, има сребро. Аз се връщам нагоре. Чакай да си изкопам сребро. Ти колко лапи спираме тук? Ще проверих още. Звъннаха ми, но клипа продължава. О, свършихме фактите, нагоре се Двете се. Не от тук, може да изгубим селото, ево да се пробваме тук, да го намерим това. Ако намерим средина, значи се е родила си. Давай, бе, мани го. Аз ще го спомня. И то майче е доста. Мудре мене диамант от него е, бре. Добре, аз ще се пробвам да намеря пътя. Чакай ме. Чакай ме, аз го изкопах. Може забравихме да си кажем имената, аз съм Валерий и Спас. Играем с него. Тука. Ето. Ето. Ако изгубим селото. Ще го намеря, аз не знам къде е. Не намеря колко ще моето. Много се спираме клипа и чао, всичко беше това от нас. Чао, дано да ви е харесало.